Здравейте, мили хора! Имам импулс да се включа. Искам първо да ви покажа каква красота е около мен. Аз се намирам на 1750 метра надморска височина в сърцето на австрийските Алпи, по-точно Оберлех. Включвам се, защото искам да ви кажа, не се страхувайте да пътувате сами в друг град, на планина, на морето, дори в друга държава. Повярвайте ми, когато нещо ви идва да го направите отвътре, просто го направете. Нямате представа какво нещо ви дава, дори да поработите известно време в друга държава. Макар че тук е невероятно красиво, природата е уникална. Искам да ви кажа, че винаги ще бъдете чужденец на чуждо място. Няма по-хубаво от България. Напоследък много коментари има от сорта, че България е зле, няма как да се развиваш, че става по-зле, държавата такава, държавата унакава. Аз също бях един от тези хора, които смятат, че България няма място за изкуство, но макар че тук е безкрайно красиво, искам да ви кажа, че ние си имаме всичко. Нашата Рила, Пирин, Витоша, Родопите, Странджа. Не е по-малко красиво от австрийските Алпи. И стига човек да вярва в мечтите си, смятам, че в България можеш да се развиваш еднакво добре. Макар че аз съм в Австрия, България винаги ще липсва. Няма как, но не спирайте да мечтаете. Никога не съм си представила, че ще свира от един от най-скъпите курорти, австрийски за ски, в един от най-добрите хотели, най-скъпите, въпреки че си има доста и минуси, но природата тук е уникална. Винаги ми е било мечта да свира някъде и с Алпите, или въобще да видя Алпите. Макар че тук е рая на ските, аз не карам ски, просто се